13 май 1991 година стотици хиляди верни се събраха пред базиликата на Дева Мария от Фатима в Португалия. Както всяка година, от 1917 година насам, за да отслужат явлението на Дева Мария. И Светият Отец Йоан Павел II е тук, за да се моли. Сред тълпата е също и Лусия, Лусия Дос Сантос. На нея и на нейните братовчеди, на 13 май 1917 година, Дева Мария се явила за първи път. Трябва да тръгваш, дъще моя. Вече си голяма. Явленията на Дева Мария във Фатима. Фатима, Португалия, 1915. Луция беше на 8 години и нейният път беше вече белязан. Да води овцете на паша или по-скоро да тича след тях. Животните познаваха съвършено пътеките. Вечерта тя трябваше да се среща с своя баща и с по-големият си брат Мануел. Това означаваше, че работният ден е свършил. Добър вечер, мамо. Вечерта семейството се събираше заедно с майката Мария Роза и четирите по-големи сестри. Добър вечер. Едно наистина голямо семейство, което се събираше по навик до голямата камина, за да бъдат заедно, да си говорят и да се молят. Ето, оставете малко за някой бедняк по пътя. Но, мамо, ако оставим за бедните, за нас няма да остане нищо след това. Това, което се дава след това, никога не ти липсва. Вчера татко подари своя салам на един бедняк и след това този бедняк си постави ръцете. Ето така и зарецитира. Радвай се, благодатна Марио, и каза, за вас и за вашите деца, и нека Бог ви благослови. А за мен нищо ли не каза? Благослови Господи тази къща и всички, които живеят в нея. Благослови работата, която свършихме днес, и благослови тази наша храна в името на Отца. Thank you.
казала бързо, майка ми падна и се нарани лошо. Мария Роза, твърди много се изморяваш, като се грижиш за другите. Трябва да се пазиш. Който върши добро, ще получи Божието милосърдие. Луция имаше също и двама братовчеди, Франциско, малък поет и музикант, Яцинта, винаги непредсказуема. Яцинта, мога ли да даде стъп на Паша? Яцинта, много добре знаеш, че майка ти не иска да идваш с мен. Все още съм много малка. Отидем да си играем, Франциско. През този ден, все още 1915 година, Франциско показа една нова черта в своя характер. Вниманието му бе привлечено от писъците на птиче. В селото имаше едно момче, което наричаха дядото. То скубеше без всякаква милост перушината на едно нещастно пиленце. Какво правиш? Една перушинка. Ако ми дадеш пиленцето, ще ти подаря една топче. Бъди внимателно, пиленце. Аз ще те пусна, но ти излети надалеч. Минаваха дни и сезони, навсякъде бушуваше война, но тук децата мислиха за други неща. Наблюдавали ли сте някога слънцето? Лъчите му ме карат да блести и скриват звездите. Сама звездите са свещите на ангелите. А луната е лампата на Дева Мария. Да, ама слънцето е много по-хубаво. То е лампата на нашия Господ. Да, но на мен ми изглежда по-хубава лампата на нашата Дева Мария. Нейната светлина не пречи на очите. Защото нейната светлина е по-сладка, по-деликатна. Ето, спечели. Сега не си ти наред, а Франциско. Не, аз съм наред. Ох, няма нищо, нека да играя на моя място. Не, Франциско, ти си наред. Тогава аз няма да играя повече. Хайде, прецени, да отидем да играем на нещо друго. Например, на който се засмее пръв. Ако искаш. Може ли да седнем там? Който се засмее пръв, губи. Покай се! Значи като покаяние ще направиш... Хайде, какво трябва да направим? Чакай, трябва да помисля. Ще направиш... Иди да целунеш Мануел. Не, него не. Имам по-добра идея. Предпочитам да целуна нашия Господ. Добре тогава, иди да го вземеш. Сега коленичи.
и го целуни три пъти. Веднъж за Франциско, веднъж за мен и веднъж за теб. И нашия Господ мога да дам всички целувки, които желая. Защо Исус Христос е върху кръста? Защото е умрял за нас. И кой го убил? Луция, не е хубаво да си играете със светите неща, още повече с разпятието. Мария Роза, не трябва да изсекараш, вината е моя. Моя беше идеята да го взема. Добре, хайде навън. Вървете да си играете и запомнете да не пипате повече разпятието. Предупреждавам ви. Цялата вина е моя. Не се притеснявай. Исус знае, че не искаше да му направиш лошо. Да, Исус. Греши, знам. Обичих нашия милосърден Господ. Моля прошка от Бога и обещавам никога повече да не върша този грях. Мамо, кажи Яцинта. Лека нощ. Буна нощ. Лека нощ. Луция каза, че иска да ми преподава вероучение. Много съм доволна. Обаче, Леля Мария Роза иска винаги да я праща с отцете на Паша. Знам дъжда, знам. Трябва да разбереш, че животът тук не е лесен за нас. Знаете, че има война. Бих могла да ходя с нея на Паша, заедно с Франциско. Виж, Яцинта, татко, и аз мислям, че сте още много малки. Ама Луция не е много по-голяма от нас. Тук наистина децата започват работа много малки, но да ви изпратим сами през целия ден в планините е друго нещо. Хайде, мамо, моля те, искам да уча вероучение. Добре, разрешавам ви, можете да отидете. Благодаря, татко. Виж слънцето. Сега можем да се връщаме. Не. Първо трябва да измолим броницата. Радже се, Марио, Света Марио. Ave Maria, Santa Maria, Пойнос. Да отидем да си играем с камъните.
Non abbiate paura. Не се бойте, не се бойте. Non abbiate paura. Sono l'angelo della pace. Аз съм ангелът на мира. Preghiamo. Нека се помолим. Mio Dio. Боже мой. Боже мой. Аз вярвам в Тебе. Аз вярвам в Тебе. И Те обожавам. И Те обожавам. Надявам се на Тебе и Те обичам. Надявам се на Тебе и Те обичам. Моля прошка за онези, които не вярват в Тебе. Моля прошка за онези, които не вярват в Тебе. Не Те обожават. Не Те обожават. Не се надяват на Тебе и не Те обичат. Не се надяват на Тебе и не Те обичат. Прегате кози. Молете се така, сърцата на Исус и Мария ще изслушат вашите молитви. Франциско, не трябва да казваме на никого нищо. Това е тайна. Нашият Господ на иконичката, която ти ми подари. Видях, че държи пред тези едно агънце. Преди всичко, не казвай на никого. Обещавам, обещавам да не казвам нищо. Хайде да идем да си играем. Коза фа? Какво правите? Прегате. Молете се. Довете прегате. Трябва да се молите. I cuori di Gesù. Сърцата на Исус и Мария. Hanno su di voi disegni за вас милосърдни планове. Dovete offrire continuamente Трябва да Как? Как можем ние да поднасяме жертви на Бога? От всичко, което можем да поднасяте жертви за изкупление на греховете, с които Той е обиждан, и прошка за обръщане на грешника. Така ще получите мир за вашата страна. Аз съм нейният ангел пазител, ангел на Португалия. Преди всичко поднасяйте страданията, които Бог ще ви изпрати. Чух, че говориш с ангела. Какво ти каза? Защо ме питаш? Защото не чух нищо. Видях светлината. Вярно е, но не чух нищо от това, което каза ангелът. Ама ти се молиш заедно с нас. Повтарях само онова, което казахте вие. Луция, искам да знам това, което той каза. Ще ти го кажа утре. Яцинта, тогава ти ми кажи това, което той каза. Това е всичко. Ама, кой е Всевишният? И
И какво значи сърцата на Исус и Мария ще приемат нашите молитви? Не мога повече да си играя. Не мога повече да говоря. Не мога вече да пея. Дори нямам сили вече да вървя. Нито пък аз. Но това не ме интересува повече. Ангелът е толкова красив. Боже мой, аз вярвам в Теб и Те обожавам. Надявам се на Теб и Те обичам. Моля прошка за онези, които не вярват в Теб, не Те обожават, не се надяват на Теб и не Те обичат. Ripetete dopo di me. Повторете след мен. Santissima Trinità. Пресвета Троица. Santissima Trinità. Отец, Син и Свети Дух. Отец. Figlio. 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 E Spirito Santo. И Свети Дух. Spirito Santo. E Spirito Santo. Io vi adoro profondamente. Дълбоко ви обожавам. Дълбоко ви обожавам. И ви поднасям пред драгоценното тяло. И ви поднасям пред драгоценното тяло. Il sangue. Кръвта. Кръвта. Душата. Душата. И божествеността на Исус Христос. И божествеността на Исус Христос. Присъстващи във всички дарохранителници на света. Присъстващи във всички дарохранителници на света. За изкупление на всички убити. За изкупление на всички убити. За светотатствата. За светотатствата. И за безразличието от страна на този. И за безразличието от страна на този, който го убити. И заради безкрайните заслуги на Неговото пресвето сърце. И заради безкрайните заслуги на Неговото пресвето сърце. И на непорочното сърце на Мария. И на непорочното сърце на Мария. Аз ви моля за обръщането. Аз ви моля за обръщането на всички грешни. На всички грешници. Mangiate, яжте и бевете и тялото и кръвта на Исус Христос, обиждано от неблагодарните хора. Поправете техните грешки и утешете вашия Бог. Видяхте ли хостията и кръвта? Ангелът ни даде святото причастие. Чух го. Аз чух Бог вътре в мен. Да занесем сладки на нашите близки. Ангелът не се яви повече през 1916 година. Луция си припомни с вълнение един епизод от своят живот. Близките на семейството бяха дошли да опитат сладкиша на Мария Роза. Беше рождения ден на Луция. Това събитие отразяваше нейното навлизане в пубертета. 1917.
Времето летеше в кола да Ирия, малка равнина, където пасяха овцете. Не се бойте, не искам да ви причиня зло. Откъде идвате, госпожо? Идвам от небето. Но какво правите тук? Дойдох да ви кажа само да идвате на всяко 13 число от месеца в същия час в продължение на 6 месеца. По-късно ще ви кажа коя съм и какво искам. Вие казвате, че идвате от небето. Аз мога ли също да дойда на небето? Да, ти ще дойдеш на небето. А Яцинта? Тя също. А Франциско? Той също, но първо трябва много да моли броеницата. А Мария да знамеш? Беше приятелка на сестра ми. Вече в небето ли е? Да, вече е в небето. А Амелия? Една друга нейна приятелка. Амелия е в чистилището до края на вековете. Искате ли да се пожертвате за Бога? Да понесете всички страдания, които Той ще ви изпрати за изкуплението на всички грехове, с които е бил обиждан, като изпросите спасението на грешниците. Да, искаме. Вие трябва да страдате много, но Божията благодат ще бъде вашата утеха. О, Света Троице, аз те обожавам, Боже, Боже мой, аз те обожавам и обичам в Светото Тайнство. Молете броницата всеки ден, за да заслужите мир в света и края на войната. Какво каза госпожата? Освета, госпожо, аз ви обещавам да моля броницата колкото искате. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници сега и в смъртния ни час. Амин. Според мен ти ще отидеш да разкажеш на всички. Не трябва да го разказваш. Не казвай нищо, това е тайна. Не, няма да кажа нищо, не се притеснявай. Бамбина!
Мамо! Мамо! Днес, в Кова Дайрия, видях нашата госпожа и ми каза, че ще ме заведе на небето. Не, не е възможно. Не си светица, за да можеш да видиш нашата госпожа. Но това е истина. Видях я. Франциско и Луция също я видяха. Виж какво, миличка. Мислиш ли, че точно на тебе ще се яви нашата госпожа? Ако това е истина, трябва да ми вярваш, мамо. Вярно ли е това, което казва синта? Видяхте ли една госпожа в Кова Дайрия? Да, истина е. Знаеш ли, мамо, трябва всеки ден да молим Вороницата. Каза ни го нашата госпожа. И ти трябва да я молиш. Как можеш да си въобразяваш, че мога да повярвам на тази история? Ела да си поиграем преди да започнем да ядем. Днес не искам да играя. Нашата госпожа ни каза, че трябва да правим много жертви за всички грешници по света, а също и да молим броницата всеки ден. До днес казвахме броницата много бързо, нали? Но според вас, какви жертви можем да направим ние, децата? Имам една идея. Можем да дадем нашата закуска на овцете и така ще направим жертва да не ядем. Какво ви е влязло в ума? Да си измислите такива неща, деца като вас. Вие сте лоши деца. Вината е на вашите родители, че сте станали такива. Заслужавате един добър урок. Трябва добре да ви напредашат. Срамно е да се измисля история като тази. Човек не трябва да се шегува с религията. Пълно ми е за бедността на Мария Роза. Не го заслужава. Винаги работи, ден и нощ, а дъщеря й се отблагодарява така. Какво нещастие сполетя бедната жена. Ти си лъжкиня. Ти си лъжкиня. Каква муха ти е влязла в главата? Не понасям подобна лъжа от устата на моята дъщеря. Утре вечер, като се върнеш с овцете, ще те заведа във всяка къща в селото да си признаеш всички лъжи, които си разказала. Ти искаш прошка от всички. Луция, защо плачеш? Снощи майка ми се скара и иска да каже на цялото село, че съм излъгала. Но аз не мога да го направя. Видя ли, вината е твоя. Защо отида да разказваш всичко на мама? Защо? Греши. Простете ми. Няма да разказвам повече нищо на никого. Никога. Обещавам. Добър ден, отче. Благодаря, че ме приехте. Добър ден, Мария Роза. Ела. О, Боже мой, отче. Какво нещастие се случи в моето семейство?
Su, non esagerare. По-спокойно, не преувеличавай, дъщи мои. Трябва да имаш малко търпение. Как можете да ми кажете да имам търпение, когато цялото село ми се присмива? Лучия ще разбере коя съм. Не, мамо, не дай! Не ми приказвай тези глупости! Не те излагах! Моля те, мамо! Майка ми изтупа много прах от дрехите ми, разказва Луция с несмущение. Детето не мислеше, че има нещо. Между другото, 13 юни денят за срещата наближаваше. Майчице! Трябва да побързаме, иначе ще закъснеем. Днес госпожата ще има друго явление. Мамо, защо не дойдеш с нас в Кова Дария? Ама Яцинта, днес е 13 юни, празникът на Свети Антон, а също и празникът на нашата страна. Сега отиваме всички на литургия, а след това на процесия. Ела. Но, мамо, нима Свети Антон е толкова хубав? Защо казваш, че не е хубав? Защото госпожата е много, много по-хубава. Ела да видиш, мамо. Не, няма да дойда. Нито пък ти ще отидеш. Не си заслужава. Светата девица със сигурност няма да се яви. Разбира се, че ще се яви. Госпожата ни каза, че днес ще се яви отново. Искаш да изоставиш празника, за да отидеш в Кова Дария, за да говориш с госпожата. Добър ден, красиво момиче. Господ да бъде с теб. С теб. Дойдохме, за да те придружим до Кова Дария. Аз идвам от Минди, а другите идват от моята караска Седаболерос. На 13 юни 1917 година трите деца отишли на литургията за Свети Антон, но се отказали от празника след службата, когато се раздавали малки вкусни, сладки направени от майките. Те отишли в Кова Дария. Една жена от близкото селце Мария Карера, една от първите повярвани в явленията, разказва това, което се е случило. Добър ден на всички, как сте? Разкажете това, което се случи. Кова имаше много хора. Те бяха дошли от всички селца. Ето какво се случи. Луция изведнъж подскочи и извика. Виждам светлина. Госпожата ще се яви сега. И тогава децата се втурнаха надолу по хълма към един малък дъб. Изглежда Луция говореше, но никой не успя нито да чуе, нито да види нещо. Само когато детето каза, че госпожата си отишла в посока на изток, ние видяхме, че листата бяха обърнати към тази страна, към изток. Ама какво каза Дева Мария? Да, какво каза? Каза, че желая децата да отиват там на всяко 13-то число до октомври и после си отиде. Си. Да. Дева Мария беше казала нещо повече на този 13 юни. Тя беше доверила на Луция една тайна. Първата тайна на Фатима и Франциско не беше чул. Сега ще ти разкажа това, което тя ми каза. Отнася се за една тайна. Слушай, попитах нашата госпожа, дали ще отидем на небето заедно с нея. Тогава тя ми отговори. Да. Яцинт и Франциско ще ме последват много скоро. После ми каза. Ти ще останеш тук за определено време, за да накараш всички да ме познаят и обикнат. Толкова ми беше мъчно, че я попитах още.
Ами тогава трябва да остана сама. И тя, какво ти отговори? Тя ми каза: не, дъще моя. Ти ще страдаш много. Но знай, че няма да те изоставя никога. Моля ви да забравите тази история. Не трябва да обръщате дори най-малко внимание. Не е нищо друго, освен плод на въображението. Настоявам да забравите всичко. За Бога, не стойте тук, за да мислите за явлението. Довиждане, отче. Яцинта, Франциско, елате веднага тук. Така не може да се продължава. Вие заблудихте хората и по ваша вина много хора ходят в Кавадайрия. Стига с тази история или ще си го заслужите. А мамо, ние сме задължени да отидем. Но какво да направим? Никой не задължава хората да ходят. Тези, които искат да ходят, да ги оставим да ходят. И това е нищо. Сега ще отидем веднага при енорийския свещеник и ще му кажем, че са само лъжи. И той ще ти даде наказанието, което заслужаваш. Сега разбрали? Ще кажеш на енорийския свещеник, че си излагала. Така, по време на литургията, той ще каже на енорияшите и няма да се говори повече. Какъв срам! Да караш хората да тичат до Кавадайрия, за да се молят пред някакъв дъб. Да, влезте. А, добре, ето те. Сега, разкажи ми всичко, което видя, всичко, което чу, с най-малките подробности. Имаш пълната свобода без лъжи, разбира се. Ти трябва да ми кажеш всичко, което видя и чу в Кавадайрия. По-добре е ти да си идеш вкъщи, Мария Роза. Тази наша хубава госпожица знае да се прибира сама в къщи. Бедната Мария Роза, какво ти се случи? Какво голямо страдание, Боже мой. Тя е моя дъщеря. Но какво мога да направя аз? О, пресвети, Боже мой. Направи така, че тази история да свърши. Луция, разказа ли ми всичко? Не вярвам, че това е небесно откровение. Обикновено, когато се случва такова събитие, нашия Господ
искат от душите на онези, на които се е открил, да обяснат всичко за случилото се на своя свещеник, на своя изповедник. Ти вършиш обратното. Криеш се повече от всякога. Всичко това може да бъде заблуда от дявола. Ще почакаме. Бъдещето ще покаже, ако си казала истината. Ами ако е вярно това, което каза етюрийският свещеник, че става дума за заблуда от дявола? Не, не от дявола, защото той е грозен и между другото той живее под земята. А госпожата е толкова хубава. Ние видяхме, когато се качи отново на небето. Откакто госпожата се яви, вече го няма мирът в нашите семейства. Ако бях казала, че съм излъгала, щях да ни оставят на спокойствие. Не трябва да казваш това, защото ще бъде лъжа, а това е грях. Луция, хората, които те следваха в Кова Даирия, изпотъпкаха нашите ниви, и не само нашите, а и на другите. И всички са ни толкова ядосани, искат да бъдат обезщетени за рикотата, която са загубили. Когато си гладна, опитай се да искаш заядане от твоята госпожа. Или ще едеш от това, което е събрано в Кова Даирия. Кога ще се яви девата? Истина ли? Може ли да видим Луция? Луция, утре е 13-ти, спомниш ли си? Ти ще дойдеш, нали? Не, мисля, че няма. Тази нощ сънувах ужасен сън. Дяволът седеше до мен и ми се смееше. Искаше да ме отведе заедно със себе си в ада. Толкова много се страхувах, че започнах да викам. Толкова силно виках, че събудих майка си. И не успях повече да заспя. И сега какво ще правим? Не можем да отидем без теб. Винаги ти си говорила с госпожата. Вие пак идете. Ако госпожата ви пита къде съм, кажете й, че не съм дошла, защото се страхувам от дявола. Защо сте още тук? Хайде, ще закъснеете. Не можем да отидем без теб. Хайде, и аз идвам с вас. Да отиваме. Внимавайте. Има много хора навън. По-добре е да не ги оставяме да си отиват сами. Ще отида с тях.
Лучия, ci riconosci? Луция, познаваш ли ни? Ние сме Карера от Мойта. Ела, ела да видиш какво направихме за госпожата. Ела да видиш, ела. Раби се благодатна, Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и в смъртния ни час. Амин. Луция, говори! Не виждаш ли, че госпожата е там? Какво желаете, госпожо? Искам да дойдете тук на 13-я ден на следващия месец. Продължавайте да молите броеницата всеки ден, чест на нашата госпожа на броеницата, за да получите мира в света и края на войната, защото само тя може да ви дойде на помощ. Ако обичате, можете ли да ни откриете коя сте? Можете ли да направите някакво чудо, за да знаят всички със сигурност, че сте се явили? Продължавайте да идвате тук всеки месец. През октомври ще ви кажа коя съм и какво искам. И ще направя чудо, което ще бъде видяно от всички присъстващи. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и в смъртния ни час. Амин. Вижте я! Луция извика, защото на този 13 юли, докато всички хора около нея не виждаха излизащия пушек, Дева Мария беше показала ада. Луция, какво стана? Какво каза девата? Беше втората тайна на Фатима. Тя каза, ти видя ада, там, където се намират душите на бедните грешници. Франциско, тя каза, ти видя ада, там, където се намират душите на бедните грешници. За да ги спаси, Бог иска да утвърди набожността към моето непорочно сърце. Франциско. Тя каза, ако вие правите това, което казвам, войната най-накрая ще свърши. Но ако хората не спрат да обиждат Бога, ще започне още една война, която ще бъде по-страшна. Нашата госпожа каза още, ако правите това, което ви казвам, Розия ще се поправи и ще имате мир. Ако ли не, ще сее своите грешки по света, пораждайки войни и преследвания срещу църквата. Праведните ще страдат много и Светият Отец, Папата, ще страда много. Различни народи ще бъдат погубени. Но най-накрая, моето сърце ще триумфира. Светият Отец ще ме посвети на Русия, която ще се обърне и в света ще се въззари един дълъг период на мир. Луция, събуди се. Трябва да изведеш овцете навън. Ама, татко! Хайде, става, и аз ще дойде с теб.
гледай, това беше нашата нива. Всичко разрушиха. Изгубихме 20 декара и всичкия фасул. Не остана нищо от това, което засяхме. А тук няма дори и трева, за да пасем овцете. Значи тук е мястото, където се яви госпожата. Да. И колко пъти още ще трябва да се явява? До октомври. Ма всички тези хора, които идват тук, какво искат? Какво правят? Идват да молят броницата. И всички искат да я молят заедно с мен, за да се чувстват по-близко до нея. А с мен ти ще се съглашиш ли да я молиш? О, татко! Благодаря ви, Света Девице, за моя баща. Благодаря, че избрахте мен, бедната, и че заслужих вашето доверие. Това е глупава религиозна пропаганда. Не трябва да се позволяват повече тези явления в Фатима. Дело на набожни хора, които са най-опасните врагове на републиката, на нейната външна политика. Отнася се за пропаганда, направена от немските агенти или Ватикана. Те са едно и също нещо, което значи, че в този момент най-добрият представител на Германия и папата. Но господин префект, не мислите ли, че е малко преувеличено? Аз знам това, което е сигурно, и че не трябва да позволяваме повече тези явления. Пристигнахме, слизаме. Вие ли сте Емануел и Олимпия Марто? Имам призовка за вас. По заповед от 10 октомври 1917 година от господина Артуро де Оливера де Сантос, областен управител, от когото зависи и това селце, народната власт нарежда незабавно да се явят господата Антонио Сантос и Емануел Марто, а също и техните деца, за разясняването на случая относно нарушение на обществения ред. Внимавай. Къде са другите деца? Господин префект, нашето селце е на 3 км от тук и децата не могат да извървят този път. Приближи се. Кажи ми, каква е тази история с тайните?
Виждам, че това не е правилният метод, за да те накарам да кажеш това, което знаеш. А вие останалите от Фатима, вярвате ли в тези измислици? Да, господин префект, аз вярвам на това, което разказаха децата. Разбрали? Ще си признаеш. Искаш или не искаш, ще си признаеш. Франциско, Яцинта! Тук всички мислихме, че си вече мъртва. Твоята сестра беше тук за вода и ни каза, че са те убили. Днес ще се явидавате, нали, Луция? Луция, трябва да отидеш веднага вкъщи. Причете ти, Мануел. Искам и аз да видя чудото. Ще заведа децата с каруцата. Не е нужно да се притеснявате. Могат да отидат и сами пеша. Трябва да задам още няколко въпроса. Ще отидем първо в къщата на енорийския свещеник във Фатима. Тръгваме. Ферма! Слизайте! Бързо! Отче, поискайте от това дете да разкрие своята тайна. Хайде, Лучия. Искаш ли да кажеш това, което знаеш? Ще отидеш в ада за това, че си разказала всички тези лъжи. Ако вие твърдите, че този, който лъже, ще отиде в ада, то аз няма да отида, защото не съм излъгала. Госпожата ми се яви и ми говори повече от един път. Е добре, свъхестественото не е от моята компетентност, което значи, че ще съзерцаваме чудото. Andiamo. Хайде, тръгваме. Но това не е правилната посока. Venite. Елате. Слизайте. Не се мутайте. Качвайте се по стълбите, побързайте. Часът на срещата мина и госпожата ще бъде много тъжна.
възможно да не се върне повече. Вижте колко съм милосърден. Vedete questa moneta? Виждате ли тази монета? Sono certo che non avete mai visto. Сигурен съм, че не сте виждали нищо подобно друг път. Vi rendete conto di quanto vale? Нито пък можете да си представите нейната стойност. Вашите родители не могат да я спечелят дори с една година работа. Se mi racconterai tutto, ако ми разкажеш всичко това, riflettici bene. Тези пари ще бъдат за теб. Помисли добре. Но, господин префекте, госпожата ми каза да не разказвам тайната на никого. Нищо не мога да кажа. Не обещавам, но ако госпожата разреши, ще ви разкажа с голямо удоволствие. Добър ден. Аз съм съпругата на господин префекта. Хайде, пийте докато е топло. Шоколаде? Не искам да умрете от глад. Да се отнасяш така с децата. Пийте докато е топло. Не ме карайте да ви се моля. А ти, бедничката, какво състояние са те довели? Хайде, яжте. Побързайте! Побързайте, защото се връщат! Видите, следуйте ми! Последвайте ме! Хайде, побързайте, по-бързо! По-бързо. Но къде ги водите? При префекта, хайде, вървете. Внимавайте да не ме ядосате. Няма да ви оставя да се отидите, докато не ми кажете това, което искам да знам. На мен можете да кажете вашата тайна. Говорете веднага, иначе ще отидете в затвора. Махнете ги от тук. Много се страхувам. Искам да се върна вкъщи при мама. Не плачи, сестрички. Нека поднесем на Бога тази жертва. Искаш ли да ми помогнеш? Вземи това. Можеш ли да го поставиш там, горе, ако обичаш? Когато се молиш, трябва да си свалиш шапката. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешниците сега и в смъртния ни час. Амин. Защо плачеш, момиченце? Не мога да престана да мисля за моята майчица. Искам веднага да се върна при нея. Ам...
Я ми покажи, момиченце, как танцуват в твоето село. Фанданго и Вирия. Ела тук. Елате. Бъди ква. Елате тук. Не искат изобщо да слушате. Не искате да ми кажете нищо. Тогава ще ви сгоря в врящо олио и тримата. Ако ни изгорите, ще отидем на небето при нашата госпожа. Нека да кажем заедно, радвай се, благодатна Марио, за Яцинта. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Първата е изгорена, а сега е негов ред, ако разбира се ти не проговориш. Добре. Нищо не може да се направи повече. Следвайте ме, ще ви заведа вкъщи. И така, по вина на префекта на областта, децата ни отидоха на срещата с девицата в Кобада Ирия на 13 август. Но Дева Мария им се яви пак няколко дена по-късно по крайнините на селото. Лело Мария Роза! Лело Мария Роза! Знаеш ли, че изведнъж не се яви Дева Мария? За мен си оставате винаги лъжци. Не, не е истина! Никога не сме лъгали! Виж, госпожата беше стъпила на тези две клонки. Ами да видя. Молете се, молете се много и правете жертви за грешниците. Много души отиват в ада, защото си нямат никого, който да се жертва и да се моли за тях. Много съм жаден, но искам да страдам за обръщането на всички грешници в света.
и за да утеша Исус Христос, който е много тъжен. Чувствам се зле. Боли ме главата. О, Луция, ако знаеш колко зле се чувствам. Чувствам ужасни болки в главата. Помоли ги да пазят малко тишина. Трябва да страдаме за обръщането на всички грешници в света. Справедливо да правим жертви. Тогава остави ги да пеят. Ей! Вижте какво намерих! Ако го мотам около кръста си, може да бъде жертва, която да поднесем на Бога. Много си стегнала въжето, отхлъби го малко. Не искам. Искам да поднеса цялата жертва за обръщането на грешниците. Ох! Ох! Това е коприва. И боли много повече от въжето. Радвай се, благодатна Марио. Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и в смъртния ни час. Амин. На 13 септември дойдоха хора от цяла Португалия, надявайки се да видят явлението. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените
и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и в смъртния ни час. Амин. Госпожо, какво желаете от мен? Молете нашата госпожа на броницата, за да прави така, да се спре войната. През октомври ще дойде и свети Йосиф с детенцето Исус, за да получите мира на света. Ще се яви и нашият Господ Исус Христос, за да даде своята благословия. Бог е доволен от вашите жертви. Но не е необходимо да спите с това въже, но носете го само през деня. Тук има едно глухонямо момиче. Ще може ли да оздравее един ден? За по-малко от година то ще бъде много по-добре. Получих много молби за изцеление. Знам, някой ще ги изцеля, но и не и тези, които нямат вяра в Господа. Донесох тук две писма, които госпожа Дерива ме помоли да ви предам. Също ме помоли да ви дам като дар това шишенце с парфюм. На небето тези неща не ни трябва. Ела първо ти. Състани ту. А пък ти тук близко. Стойте мирно и гледайте тук. Снимка. Кой иска да си купи снимка? Снимка с трите деца. Кой иска да я купи? Купете си една снимка. Дъще моя, ако продължава така, утре ще се задушим всички в кова Даирия. Ако Светата Дева не направи чудо, рискуваме да бъдем убити. По-добре да отидем да се изповядаме. Ако искаш, можем да отидем да се изповядаме, мама. Но аз не се страхувам да умра утре. Повече от сигурна съм, че нашата госпожа ще направи това, което обеща. Радвай се, благодаря. На 13 октомври 1917 година беше студено, така както беше обикновено в тази страна. Колко бяха? 30, 50, 60 хиляди. Девата трябваше да се яви и да направи чудо. Ето,
задушавате баща ми. Тук съм, Луция. Ще застана зад вас. Какво искате, госпожо? Моето желание е на това място да бъде построена църква моя чест. Аз съм нашата госпожа на броеницата. Продължавайте да молите броеницата всеки ден. Войната е вече на свършване и войниците ще се върнат скоро по къщите си. Днес имам много неща да искам от вас. Дали ще се изцелят болните хора? Дали ще се спасят грешниците? Някои да, някои не. Грешниците трябва да се покаят и да молят прошка за сторените грехове. Нашият Господ не трябва да бъде повече обиждан, защото е страдал достатъчно. Не желаете ли да попитате нещо? Не, от тебе не искам вече нищо. Слънцето! Слънцето! Всемогъщия Бог. Хумила Мадонна авива преди. Както предрече Дева Мария, Франциско умира през 1919 година. Яцинта през 1920. Луция е още жива, за да свидетелства за случилото се. По време на своето посещение във Фатима, папата благослови нашите малки артисти.